Я рега да не иска да ме смутам. Удневна си гостел. Да рипаше така като треба, я ке каснев на работа, а не ти. А може на Олимпиада ке те земя. Я рега ручекот да стаеш вода. Ами кой прошли път да го загориш. И сметките да ги платиш овдека, еве ти ги. Вешот да го пружаш от надвор, може ке върне. И после работа право дома, слушна? И не ми прави гримаси да не те бапнем суташнава. Добро утро, комши! Шо си изпружи това чуя дабър, бе? Дай, малко ти се молам нещо, стара хартия, ако ти се наваля. Де, бе, батка, бе, стара. Еле ти нова, държи. Хайде. И дай му ще малко за голема нужда ми треба. Слушай, можем само още две да ти дам. Извини, и мене ми треба много. Е, бе, серко ни еден. А, че видиш ти сега. Алло! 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 Да?